И какво са хора, ние ще направим Pick'em Challenge за ден 3 на DreamHack Cluj. Да не направих втория ден, защото ми се дропна Cobblestone такова и изкупих МК Hyperbeast. И заради това нямах пари за стикери. И това е ден 3. В ден 2, ето това са ми пиковите, просто за тези отбори нямаше, реших просто да не стилам стикери, както обясни. Значи малко спорт познах, Фанатик да го бе срещу Luminosity, това не можах да го познавам, мисля, че никой не го позна. Team Solomid тук, да, само тази съм объркал, те където съм съжал, днеска е 5 точки на правилен пик. Фанатик срещу Cloud9, Фанатик мисля, че спечел, въпреки че загубех от Luminosity, те загубеха от близка игра, а Cloud9 не са чак толкова добри колкото Luminosity, това е Фанатик. Да си играе 50 на 50, аз реших да заложа на Mouse Sports. Нип срещу Titan, мисля, че в Best of 3, въпреки че Нип загубеха първия ден, мисля, че сега ще спечелят. Нави срещу CLG. Значи, първо да ви... Аз съм заложил Нави. Първо да ви кажа, утре няма правя Pick'em. В смисъл, значи ако Фанатик се класират напред, да си играе 50 на 50, обаче аз ще сложа на MVS. Първо обаче трябва да видя Фанатик как се представят тази игра. Virtus Pro срещу който от тези двата отбора, Virtus Pro по принцип сега спечели, съм го сложил. Тия 7 срещу един от тези двата отбора, мисля, че тия 7 ще спечелят. И Luminosity срещу, ако са срещу Нави, трябва да видя Нави как се представят днеска, пък ако са CLG, Luminosity Gaming. За полуфиналите ще направя клип и надявам да ви е харесал и чао!